си представим една технология, която работи като лична водна батерия за всяко отделно растение. Днес ще се потопим точно в това, как тя може да преобрази изцяло управлението на ресурсите в селското стопанство. За всеки професионалист в земеделието, управлението на водата е едно постоянно деликатно балансиране. Нали знаете, като ходене по ръба на бръснача. Твърде много вода и корените загниват. Твърде малко и веднага идват стресът и по-ниския добив. Ако има и друг начин? Какво, ако вместо просто да се борим с симптомите на тази водна дилема, можем да променим самите свойства на почвата, да я накараме да работи за нас? Точно тук на сцената излизат супер абсорбиращите полимери. Това е технологията, създадена да реши точно този проблем. Тя на практика изгражда мрежа от микроскопични водни резервоари. Директно там, където са най-нужни, в зоната на корените. Официалното определение, разбира се, е супер абсорбиращ полимер, но хайде да си го представим по-просто. Все едно сме смесили милиони мънички, но изключително мощни гъби директно в почвата. И тази аналогия с водни батерии от изходните материали е просто брилянтна. Тя улавя идеята перфектно. Тези малки гранули се зареждат с вода при всеки дъжд или поливане и след това я освобождават точно когато растението има нужда. А капацитетът на тези батерии? Ето тук нещата стават наистина впечатляващи. Всяка една малка гранула може да абсорбира и задържи вода до 400 пъти повече от собственото си тегло. 400 пъти. Просто помислете за това. Добре, но как точно става всичко това на микрониво? Всъщност, цялата магия се крие в един изключително прост и елегантен цикъл. Процесът, вижте, е напълно саморегулиращ се. Сухите гранули се смесват в почвата. Когато полеете или завали, те набъбват и се превръщат в хидрогелни резервоари. Оттам нататък корените на растенията си взимат влага директно от тези резервоари, точно колкото им е необходимо. Гелът се свива и чака следващото презареждане. И тук стигаме до един много важен момент. Не всички суперабсорбенти са еднакви. Изобщо. Тази технология на калиева основа, а калият, както знаем, е ключов хранителен елемент. Това е огромна разлика спрямо натриевите аналози, които всъщност могат да повишат солеността и да навредят на почвата. Освен това, говорим за дългосрочно решение. Проектирана е да работи ефективно над 10 години, преди да се биоразгради напълно безопасно. Добре, достатъчно теория. Нека да преминем към практиката. Сега ще разгледаме конкретни методи на приложение и точните дозировки, като ще започнем с спортните тревни плошки, където изискванията са наистина високи. При създаването на елитни спортни терени се използва нещо наречено сандвич технология. Идеята е гениална. Осигурява се влага на две различни дълбочини. Това дава оптимални условия както за развитието на дълбоки корени, така и за покълването на семената. Ето как работи. Първо, на дълбочина от 5 до 10 см се смесват по-големи гранули, за да се създаде дълбок резервоар за зрелите корени. След това се слага междинен слой, да речем пясък, и накрая в най-горния слой се смесват по-финни гранули. Те осигуряват перфектната влажна среда за покълването на семената. Всичко се активира с обилно поливане. Дозировките тук са абсолютно ключови за успеха. Например, при песъчливи почви, които, както знаем, губят вода много бързо, дозата трябва да се увеличи с около 50%. Но внимание, има и критичен максимум. Никога не трябва да се надвишават 5,5 кг на 100 квадратни метра, за да се избегне нежелано набъбване на повърхността. Да преминем към големите мащаби. За окопни култури, като царевица или слънчоглед, технологията е разработена така, че да позволява едно много ефективно, напълно механизирано приложение още по време на сейдвата. И тук е едно от големите предимства. Всичко се интегрира безпроблемно в съществуващите процеси. Може да се прилага чрез специализирани микрогранулатори на сеялката или дори да се смеси директно с торовете в бункера. Нормата варира, но говорим за около 15 до 25 кг на хектар. Може би едно от най-ценните приложения е при разсада. Всички знаем колко са уязвими младите растения при пресаждане. Този шок е една от основните причини за загуби.
Решението е просто и елегантно. Голите корени се потапят в предварително подготвен хидрогел. Това е само 5 до 8 грама от продукта, разтворени в литър вода. Резултатът е нещо, което източника нарича защитен хидрокостюм. Тази обвивка буквално пази корените от дехидратация. И така, какви са реалните измерими резултати от всичко това? Данните показват един много мощен, натрупващ се ефект, както за здравето на растенията, така и за ефективността на ресурсите. Ето една графика, която илюстрира въздействието по-добре от хиляди думи. В реални казуси с бадемови фиданки, а те са изключително чувствителни, процентът на оцеляване скача от по-малко от 50% до зашеметяващите 98%. Разликата е огромна. Ползите, разбира се разпростират и върху ресурсите. Имаме документирано намаляване на нуждата от вода с до 50% и не само това, до 40% по-малко торове, просто защото хранителните вещества се задържат в зоната на корените, вместо да се отмиват надолу в почвата. Има и още. Този постоянен процес на разширяване и свиване на гранулите всъщност аерира почвата. Това подобрява структурата й, намалява ерозията и дори помага за предотвратяване на гъбични заболявания, защото листната маса остава по-суха. Така че когато направим една крачка назад и погледнем голямата картина, става ясно, че това е нещо повече от обикновен подобрител за почва. Това е стратегически инструмент за изграждане на по-устойчиви и издръжливи земеделски системи. В днешни дни, когато всяка капка вода и всеки килограм тор са от огромно значение, технологиите, които повишават ефективността, вече не са лукс. Те са абсолютно основен компонент на всяко рентабилно и устойчиво земеделие. И това ни остава с един финален въпрос за размисъл. В един свят, който все повече се изправя пред недостиг на вода, възможно ли е бъдещето на селското стопанство да расте и да се развива именно от тези малки, почти невидими гранули?